И се надяваме, че на специално свикано заседание на Председателския съвет днеска, въпросите, които те са поставили, ще бъдат обсъдени сериозно. Кога е този Председателски съвет, който е за Ами, очаквам да бъде съобщено, няма за сега определено време. Вие сте готови ли сте да застанете за тези приоритети и вие ще поискате ли някакви гаранции, за да подкрепите подобно правителство или да направите правителство на малцинството? Да, ние по принцип подкрепяме така изброените приоритети и този подход. Наистина да видим дали, като говорим за търсене на някакви допирни точки, да излезем от зоната на просто заявленията, колко е важно да има диалог и да намираме допирни точки, а да го видим през готовността да предвижим през парламент определени действия, защото всъщност това е реалният тест за това има ли готовност изобщо да се работи и да се формират някакви мнозинства. Тъй, че това ми изглежда логично и смислено като подход. Изглежда ли ви реално това да има правителство на малцинството предвид конфигурацията в парламента? Знаете ли, малко е въпрос, как да ви кажа, като мислиме за това колко е сложно да има правителство на малцинството, с първия, втория, с третия мандат, разбира се, се вижда колко е трудно. Като си помислим да отидем още на избори и какво очакваме да се случи след това, става ясно, че и там няма отговор на въпрос. Просто сме в трудна ситуация, трябва да търсим решение. И затова, колкото и да е трудно да има правителство в този парламент, мисля, че отговорното поведение е да опитаме да бъде намерена формулата, то да бъде излъчено и че най-реалистичният сценарий е втория мандат. Както знаете, това е нашата трайна позиция. Говорим ли си вече за персонален състав или поне за този човек, който ще получи самия мандат от президента, т.е. кандидата за премиер? Еми, той разговорът малко почна от медиите, което може би е естествено. Естествено, че в крайна сметка мандатоносителя е този, който трябва да прави определени анонси. Това, което аз мога да кажа като наша позиция и като моя позиция, логично е кандидата за премиер да представлява и да бъде излъчен от мандатоносителя, Продължаваме промяната. За мен е логично лидерите да останем в страни от състава на кабинета по две съображения. За да може този кабинет не просто да намери подкрепа извън кръга на политическите формации, които поемат непосредствена политическа отговорност за нея и които няма да са достатъчни, за да го изгласуват, там остриетата не трябва да присъстват. Нещо повече, това ще бъде много важно, за да не просто да бъде избран, а да функционира, защото това е друг въпрос. Свързан, но не се препокриват двата въпроса. И на трето място, според мен, тъй като ще бъде толкова трудно функционирането на кабинета, лидерите трябва да бъдат тук и ежедневно да осигуряват възможността той да функционира. Както казах, ние сме готови за много неща, но на този етап, според нас, е логично фигурата на премиера да бъде излъчена от мандатоносителя.